с втори епизод. С втора тема на днешния разговор. Искам пак. Проведихме вече един час. Не пак. Добре дошли в Чил, брат. С втората тема на днешния ни разговор. Именно изневерите. Ние досега обсъждахме Човек, един час го снимахме и това не е снимало, направо сме без. един час и видяхме, че просто не снима. Отначало. Малко сме... Сега пак ще се правя, че историите, които сме ги разправили, не ги знам и така. Не, сега ще видим как ще го направим точно. Различно. Но става много яко и не го снимахме. Това е нещо нормално, което просто явно трябва да се случи във всеки един подкаст се случва. Сега вече така че- читахме, знам дали снима от часовника. Вече Да, го следя. вече гледаме да не са фейкваме. Така, отново. изневери, ти ли си първи или аз? Да, и ти. Аз не, всъщност по-рано да говорихме, че... Дали сме изневерявали? Да, дали всъщност и какво всъщност е изневяра? Дали ти мислиш, че прямо... Защото той каза, че ако си мисля за друг по време на секс, Друга, стига. Да, ако си за друга по време на секс, всъщност дали е изневяра, според мен, аз казах не, той каза да. И всъщност до... Нали, примерно, дали флиртуваш с някоя, според мен е изневяра. Ти Да. изневеряваш. Много ясно. Но тази сяхме, че примерно аз не изневерявам, защото нали, аз много обичам себе си, което всъщност до някъде е много хубаво, до някъде не е чак толкова. И че примерно все едно, аз ако изневеря на Румянка, моя партньор примерно, и ще... Някаква. Румянка, да. Партньорка. Партньорка. И всъщност дали аз не верявам на себе, в смисъл на собствения си избор, което е нещо, което аз не би го направил. Обаче там стигна до там, че 12-ти клас, примерно, ходих с едно момиче, шаралото цветето, тя е много готина, изобщо никога нищо, още сме си приятели, няма проблем. Но всъщност тогава, примерно, бях бати го пак, аз имах примерно 2 бройки тогава. И всъщност нали, ходих с нея, един месец бяхме заедно горе-долу, аз това не го броя много. И тогава, примерно, списах с 10 различни, брат, 20 дела знам и някакви супер кринч нещата, брат, примерно имаш много хубави очи, ще ги накарам да се обърнат, нали, това английски се звучи по-добре, make them roll back и някакви такива неща и тя го вижда това нещо, защото ходихме да ритаме и тъпя и ланчо, това е най-добрият ми приятел от Шумен и всъщност давам му телефона на него, ако бях дал телефона си на нея, ще я изтрия всичко, което пак е супер тъпо, но ще да го направя. И такъв давам му телефона на него, той го оставя на пейката го пак, докато ме гледа. Тя взела телефона, чува до туалета, нещо такова, също не помня точно какво беше. И така бясна после и реално да. Значи явката е изневерява. Защото се Факт. пише с други момичета, Да, който ще изневяра. Няма какво. Аз съм си изневерявал. Да, с втората ми най-сериозна приятелка, като първата ми любов, така огнени чувства към нея, не съм погледал други момичета. Пак да вметнем. Когато ние двамата сме във връзка, което рядко се случва, принцип сме си, нали, само очите са за нея, както се казва. И след първата, тя в моят случай ми беше казала някакви неща, примерно, това става 12-ти клас. Бъди по-сериозен, нали, не се ли гави толкова, и няма и още нещо там. И аз само отивам в залата и си мисля това. Бъди по-сериозен. това е много добър pre-workout, брат. Това е най-добрия. И еди с какво трето нещо. Нали? Като приключихме отношения, тя като приключи отношения с мен, нали, аз бях с разбито сърце. тя ги е депресия. приключила? Да, аз бях мръсен симп. Да, какво няма да. И 10 дена след това идва втората вече. И тя ме хукна много добре. Вече когато спахме, тя ми каза, там една приятелка пита, ние дали ходим. И аз такъв супер голям непокизъм, викам, да, какво ще стане? Много ясно. Толкова стана, аз си я харесах. Станаха неща, да, нали? Ходихме една година с това момиче и вече обаче към края, нали, стъпка едно. Първата стълба към това да изневериш. Почнах да си мисля за други жени, докато правим секс. Стъпка 2. Втората стълба. Почнах да ходя на дискотеки без нея. Сега. Стъпка 3. Вече идваме към изневярата, където бяхме на една събиранка на една вила с моите. Тя машина, тя е курвичка, пълна курвичка, ние сме я минали 7 човека от компания. Общата. Ние викаме гъбата. Да, Ще е просто като гъба. Сетих се, брат. Шаут за моите! За хайдути юнаци! Шаут!
нещо се натисках с нея. И тя, ама ти имаш приятелка, те се познават. Имаш приятелка, това викам, мари бе, какво е? Не. После в Даскал се натисках с още една. Тогава ли скъса? Не, Я кажи кога скъса кой. чакай малко. След това в Даскал с още една, общо 3. В една връзка. Това ми е единствената изневяра. И се натисках който се Но виж, там идва, че ти просто не си имал нещо сериозно към Шон към не, имах другите. нещо сериозно към нея. Ама явно не ти е дало това, което си търсил Тук много. дилемите са, нали, факторите, не дилеми, факторите са, че тя беше спала с един мой много близък приятел, отделно, че имаш повече бройка от мене. И то... И това създава комплекс. Да, то ти създава комплекс, нали. Аз по този начин си казвам, добре, как жената ще е по-опитна от мене в това нещо? Няма шанс. Да. И мен винаги, аз наистина се я харесвах и така нататък, държал съм се добре с нея и така нататък. Но едно вътрешно чувство, така, ръчкащо. Да, бе, всеки път, като го ръгнеш, тя е спала с повече от мен. Слапи, всеки нали, път, да. И сещам, то даже не толкова до това, ами че приятел е спал с нея. Но ми ставаше тъпо това цялото. Да, и си представяш се едно както... Да, направо си представям как той е шива. Да. Нали, и много Такъв ми тя беше му лапа, гадно. да. Много ми беше гадно направо. И аз знаех, че ще се разделя с нея и почнах да ги правя тия мизери и то така станаха нещата. Ма да, все пак идва от някъде, че вече ще се знаел, че не си го приемал като нещо, което тя ще... Да, но ето го другия факт, къде аз съм виновен в това нещо, че... Добре, аз, въпреки че съм го знал, аз съм се хванал, нали... На хората. Да, аз съм се хванал на хората. И сега грешка, то се учи. И това е моята единствена изневяра с 3 момичета. Единствена изневяра с 3 момичета към... Тайното момиче. Да, даже те изневярят с скандални, защото ни учим в едно Даскало. Аз между част отивам с едната. Малкия градчик се знае. Да. Тя твой Даскал Тя още не го знае. Да. Вече го знае. Отиваме в кенефите с едната, се натискаме и така нататък. И тя ми казва, ма ти имаш приятелка това. Да, ама. Какво? После с другата в час. Или тук идва. Ама ти имаш телевизора, ама ходиш на кино. Бати тъпото. Така че аз съм изневерявал, но от тогава вече не съм. И това е, че доста интересно, нали, тя явно, нали, любовта в кавички, любов, нали, си му казано, нали, любовта винаги има срок. Да, според мен, и вече тогава идват други важни неща. Това е самото влюбване, да, то даже си го четах наскоро някъде, то се трябва примерно да кажем, най-добрият ще е... 3 години. Брат, една! 3 години. Добре, окей, да кажем, че е 3. И след това вече идва друго, примерно ти сега вече не си влюбен толкова, не че не го обичаш, нали? Но не си влюбен толкова. Как го говорих мъжки род, човек, направо. Аз говоря за женската аудитория, брат, нали знаете? Не е обичаш. Да, много хубаво, не сме ги. Може би. Но всъщност, нали, че примерно, бата, аз забравих мисълта. Всъщност, че... Не, аз не забравих мисълта. Добре, аз ще продължа. В смисъл, че е такъв любовта... Аз трябва някакво време, да. И после вече идва доверие, нали, дали би направил. Точно така. Нали, доверие, тая пак комуникация, си има преглъщане която... на егото в някакви ситуации. Защото вие за тия 3 години сте станали супер близки, вие сте си най-близките хора. Да. По принцип така трябва да е. И нали, който и да е най-добрият ти приятел, най-добрият му приятел или каквото и да е, всъщност вие сте си най-близките хора. И винаги то трябва да е станало така за 3 години. Ако не е станало така, то нали fuck it. Ама все пак и, нали, и самата комуникация, която е, ти търсиш друг, примерно, то не е бати, тъпия. Те сестра ми викаше, защото тя винаги имала някакви сериозни приятели, по 2-3 години, вика, ако след 3-та година не искам да го убия, значи той е човек. И тя се ожени. След 3-та година мина, не искал да го убие, той е човек. Така че горе-долу наистина е такова отношението. 3 години за повечето случаи, то даже имаш такива статии. Но да, изневерите, аз мисля, че нашето поколение доста се изневерява. Идва другия въпрос, кой изневерява повече? Мъжете или жените? Ме ли питаш или хората? Всички и тя. Да, ако вие може да оставите кажете в коментарите, ако не сте съгласни с нашето мнение, което аз ще кажа моето мнение всъщност. И то е, че жените изневеряват повече. Защо? Защото всъщност те имат повече
Брат, те имат повече Attention, attention, те имат повече внимание, те имат повече възможности съответно. Факт. Защото Нашето говорим тук, поколение, средния социални мъж мрежи. 5 от 10 и жена 5 от 10. Сравняваме това, не е някакъв 10 от 10 мега газе, брат, с С жена от Мерцедеса. 5 от 10. Или да, или Говори. каквото и да е, 10 жена, но той повече, той има прямо бизнес, той има преса, има такъв здрав е, як е, готин е, всичко. Той има много готин. повече възможности. Като жена, една 7 от 10, той получава същия attention. В смисъл, много, аз, Ако е брат, 10 от 10. днеска трябваше една да идва вкъщи да я и аз го изпържих това. Защото брат не ми занимава. В смисъл, не флексваме нещо, ние еди си кой, аз съм еди си кой голям, но че като се грижи за себе си, като имаш някакви амбиции, те го виждат. Това жените го виждат и ти пак ще имаш това attention. Но говорим тук за някакъв 5-10 с коремче, брат, тако, той трябва да го търси, брат. Затова, а жените Да. го имат. Дори да е 5-10 жената, тя пак го има. И пак има идва чикиджи, също дето ще свърши на гърди. от мой опит и нали, мои приятели и жени, които познавам, жените са изневерявали повече от мъжете. Това е. Сега нали, Да, и аз. има изключения. И аз лично. Бати Бокука изневеряват там вече с петта и продължават. Говоря, че прямо моето цвете е на 18. Това го говорих в миналия клип. Ако не сте го гледали, линк в описанието. Трябваше да го кажа. И всъщност, от твоя комплекс къде идва, че всъщност, че тя е имала повече бройки от теб. И Въобще, пак сме комплексирани до някаква степен, но следващата стъпка е вече, ти като искаш нещо сериозно, жената, тия комплекс трябва да ги, Да бе, но аз пак да ги нали, дигнеш малко. В смисъл, да ги, не, ги тия комплекс заровиш. трябва да ги миниш, в смисъл не Именно. трябва да ги има, не трябва да съществуват. В моят случай, аз нали го разбирам в последствие, че го имам толкова комплекс, че не искам следващата жена, следващата връзка, в която аз вляза да... Да има повече бройки от теб. Да, и Нормално. затова почвам да спа с повече. И затова стане бати Бокука. Да, и да се знам едно, да я знам, да съм на едно ниво, къде да се знам, окей, тя природните, опитна жена, обаче много да ме кефи. Окей, аз съм спал с повече. Сега Да. със сигурност няма да ми е приятно тя да ми каже, спал съм с 20 мъже. Няма мъж на кой да му е приятно, обаче тук си потискаш егото. Ако тя е наистина човека за тебе, значи... Брат, си представяш 20 пъти различни да влизат в нея. бе. Да, ама тя какво си представя? Трябва мъжа да е по-опитен. Да, и аз мисля. So, ако поканиш тук някакви бавно развъщи. Не, Ще кажат обратното, да, именно, но... С Ти, какво прави? Момичето казва, той има 6-7 бройки, от които 6 са проститутки. Той има повече Е. бройки от мен. Но аз Това е твой в приятел ли? какви... Не, момичето, нали, Така. сме по-така. И стои и вика, аз защо да заемам ролята на учител към него, на майка едва ли, нали? Аз да го уча някакви неща, не иска. Да. Топ, нали, знае, че няма да изневери, знае, че ще се държи добре с нея така нататък. И тя не поема по този път, защото той просто... Нищо има повече бройки, от проститутки, то това направо не се че го брои. е казал това, брат. В смисъл, кажи си, имам 7 Супер крив бройки. факт. В смисъл, той е честен. Не, Аз съм брат, на принципа, че не трябва да го сме честни. казваш, брат. Мисъл, аз не съм спал с проститутка, не знам какво е. Ама не го казваш, брат. Мисъл, Той го е казал. дори да си, кажи, хора съм на проститутки. Ама не, всичките ми почти бройки са от проститутки. Буквално. Те е направо. Тя вика, човек някакво го учи. Изобщо и му тегли майната. На тебе са ти ревали на хуй. Добре, аз мисля, че е толкова силна история. Така бяхме с Опо. Много готино момиче. Тя ми се разпака, докато ми лапа. Тя ми Не се- е толкова силна, да бе. Не е много силно. Това взехте, не е много по-силно. Това, че си скъсал хуя, брат. Ей сега. Окей, почваме ли с глупостите? Брат, аз казвам глупост. Почта да кажа... Брат, ей сега ще виж. И този подкаст ще се разви на по-различно... Много по-шаша. Доста по-злеше, отколкото си го... Минале беше много път така плавен преход. сега, беше, сега. да. Така, добре, значи с Опо сме. Тая година, къде бях най-големия пика си всичкото. И някаква мацка, нали, ние си писахме... Не знам, преди това си писахме. Тя от София. Идва на морето, такова всичко готино, брат, натискаме се на шезлонга, пием, всичко е топ, брат. Всичко е мръсен топ, нали, всичко означава, че ще се е бе. И всъщност Всичко е топ, ще бяхме заедно, нали? Я опре микрофон съм. Бяхме ли заедно тогава? Да бе, ние Или- ходихме заедно да пием даже в тях. С две, Тя беше с значи, приятелката тя си, беше да. не приятелка, така бяхме четиримата. И тя ми се изкефи, аз Първо се бяхме на изкефих. плажа или първо аз бях Не, с... не. Значи, Направо първо ние тя сме отидох били- аз. Окей, значи ние Направо сме били стил първо в на тях. плажа с мацката, която ревеше. Първо сме на плажа, там се насъскаме, тя ме е в мене, брат, тя ми тухуй. Брат, да. Всичко се отива на там, къде
трябва да се отиде, да знам. Толкова не Той е отишъл. Така, да, отиваме, нали, вече от тях. Бах тяки апартамент с гледката, помниш ли, брат? Беше Да, брутално. пием, бах ти якото И това, пием с онова. тако, той идва, тя е с мацката, нали, с картината, която също беше много готина. Беше много добра. Виждаме, че има интерес към Да, мене. не бяха глупави, Ние супер. сме си двамата партика лятото, Да, нали? Те си бяха Първата двете. година сме се запознали, явката букулка, след връзка. Виждам какво той прави. Бати описанието. Да. Това description ще Яхта букулка. Аз след връзка. И точно перфект тайминг. Да. И навсякъде заедно виждам явката как, нали, Той е такъв не го е broken. Да. Ела така моето. Да, не го е бе за някаква мацка му обяснява нещо, стига да се обяснява. Отива към другата, дай пирата, пи там, олива са цели, отива при трета. Такова и аз си викаме, пах ти удия, нали? И продължата му са кефят, аз съм такъв. Направо в моята глава е, вау, как се случва и ми случва се. И нали оттам вече почнахме някакви, нали да се излизаме по-често така нататък. И дай, върни се към историята. Чай сега, четиримата сме вече от тях и пихме на терасата, мисля, че даже пихме. И такива вина там нещо пием. Супер готино, те си са мачват някакси, в смисъл, те си имат някакси допирани точки, ние си имаме, нали, нашите си. И вече те, не помня, нали, точно каква е ситуацията, те тръгват на някъде. Оставаме двамата. Кажи какво беше всъщност, за какво тръгнахте вие? Вие къде ходихте? Ти тръгна и тя се тръгна, нали? Вие не бяхте заедно. Да, значи пием. Тя отиваше на някаква дискотека и се разбираме за след ден или след два да ходим на някакво участие. На екзе мисля, че шахме ходим. Не беше. Да, някъде на някакво участие. Или на Вирго, на Бамбо, мисля, че. Да, нещо такова. Да. Някакво участие, правим го. Аз вече си мисля, леле, PlayStation, какво? Явката сега ще спи с нейната приятелка. Вече всичко е готово. После сега ще си кажа моята гледна точка и те остават двамата в апартамента. И оставаме и ние ще почваме да си говорим, нали, по-сериозно такива за, нали, за секс, за такова. И тя спомена тогава бившия си. И аз съм такъв, брат, нали, кой е бе? И почваме там всичко, аз стоям да я лежа. Даже не изневяра. Аз се лежа, значи после... И после тя тръгва да ми лапа. И вече ми лапа и аз съм такъв, бати якото. Но между аз като съм пиян, смисля някакви супер странични неща, като ми лапат. Да, цъка си там и те, ще правя секс, нали, сега след малко. Може да е малко по-добре. Арсенал дали са били днес? Да. Вчера Арсенал падаха, между това е real shit. То ще го качим после отколкото. Ама... И така да е смисъл. Мисля с някакви супер странични неща. Брат, тя тъс може да е малко по-добра. Тъс бившия май не е научено. Както е. И смисъл някакви неща и тя почва да реве. Аз съм... Какво? И реве и тя... Само представи си някой да ти лапа и да почне да реве, брат. Аз бях в шок. Брат, ама не, виж, може да ти прави дълбоко гърло и да прави. Не, ти е друго, брат, ти е друго. Да, друго. Не правиш дълбоко гърло. Не правиш дълбоко гърло, да. Не беше от това. Съм такъв, какво има? Аз много го обичам, какво? Аз не мога да спра да си мисля за него, съжалявам, че така, викам и нищо, нали, мен ме те, брат. Тя е... И като цяло, нищо не стана. Ама не, тя, брат, не може да се заребява с някоя момче, очевидно, нали, къде тръгват нещата и всичко. Тя, не знам, тя се е опитвала да го забрави с мен или... Вероятно, да. Ама тя каза, минали са 2 месеца, двата месеца, брат. Той беше първия, между което също е много важно. Защото при нас не е то... Това го говорихме миналия път, когато аз го казах това за подкаста, че първата ми бройка дори не помня името. Обаче първата ми кола... Арито, брат. Да, това е, че първата кола на мъжа е много силно нещо и първата бройка на жена също е много силно. Да, добро, силно, мен ми харесва, да. И какво става? Явката ми звъни. Пиян. Ела тука на главната, отивам на главната. Това не го помня, бе. Виждам явката, брат, с един джопли. Джунер най-вероятно съм. Седел масъм дяде, коста е. Тежен. Тя се разплака. Как, какво с коси направи глупак? Не, брат, бивши, викам какво? Викам как ти се разплаче докато ти лапа? Да, направо много скандална история. И тук, нали, мога да кажа, конкретно вече към темата за изневери. Да оправя да ти иска да е по-естетика. Аз съм изневерявал веднъж с 3. Но съм спал с момичета доста повече, които са имали приятели. И тя имаше приятел. С нея се запознахме през
Инстаграм и писах, имаш ли си приятел? Да, имам си приятел, но с него нали, сме се разбрали, че нямаме проблем да Отворена влизаме в... Не. Да имаме чисто нали, приятелски отношения с отсрещния пол. Другия Както пол, да. той, така и аз. Викам ми, добре, аз такъв Топ. малко тъпо ми стана, нали, сега, защото аз не търся приятелки. Ама се продължи да се пише с нея, защото беше много сладко. Нали? И виждаме се в Созопол, отиваме на скалите в Созопол и... Не на германката? Созопол. Не, в Созопол Да, скаличките. И виждам, че тя се закача с мен, аз се закачам с нея. Много готина приказка. Тия момчета, с които бях, Джемеца, един от тях, Ево Джемец, такъв стои и вика, лицата са кефи това. Не знам, приятели, ама ти са кефи. Викам, да, май. И да, тя, що ме там с теб, брат? То се... Вау. И моя риск беше към нея. Нали, излизаме. Всичко точно и просто си казах, добре, ела в нас, защото съм гладен. Нали, ще направи на теб ядене. И тя вика, щом ще направиш, щом ще сготвиш. Много green flag е това. Ей, с какво мъж мечта? Тя така продължава да се закача с мен. Аз обаче не предприемам никакви стъпки. И отиваме в нас, готвя се така нататък и нещо бях казал, че съм много схванат ли, ме боли гърба ли. И тя като каза, искаш да ти направя масаж. Какво ще кажа? Ми не. С хепи енд ли? С хепи енд. Да ме изгледа с коста. И има масажира, нали? И така, един ден, втори ден, трети ден и то се вижда, нали, тя, като се върна назад, тя ме е провокирала, нали, малко или много. И пак същата история, в пържолки, тя щастлива, защото е наядена. Масажира. Аз се масажирам, нещо такова. Да, виж как ти не предприемаш нищо, което не turn up, брат. В смисъл... Изчакваш такъв и виждам как... някакви сигнали просто. Котката как ни гледа между другото. Виждаш ли? Не. Не виждаш котката? Брат, аз не виждам. Видях, да. Да, те са си моите котки. И как... Тя ме... Как тръгвам към нея? Вече да я целувам. И тя... И аз пак тръгвам. И тя пак се тръгва. Какво става, Какво правим? И тя не е човек, мой така. И викам ми, добре, аз го приемам нали, по такъв начин, че ти ме провокираш. Аз съм провокиран, тя ме масажира, нали, възбуждана. Не, те, брат. И казвам, добре, хубаво, ай тръгвай си. И тя стои. Викам, добре, ако не си тръгнеш, какво правим? Не искам, с какво ти си готин. Добре, ще тръгна да те целувам. И пак тръгвам, пак се умества, аз вече побеснявам, тръгвай си, не искам нищо и пак стои. Тръгвам да целувам я. Вече става, нали, какво че става. И така, тя си имаше приятел. Спах с нея веднъж, два пъти. И един път, когато спахме с нея, бях свидетел на това, че направо така лукава лисица. Нали, представете си малка на размер. Това не е слабичка, супер готино тяло, супер кют лице, много така, такъв нежен глас. Толкова лукава, как въртеше приятели с на пръст, направо не знам. И съм свидетел как той нещо и говори, какво правиш ти, направо се викат. И те са две легла и аз съм на едното легло, тя е на другото. И тя така направи нещата, че го изманипулирали, какво. Накрая той се извиняваш. И аз съм направил само себе. Какъв съм, моля, човек само така, жената не ми се пада никога. И ето го другия въпрос. Това малко как се възпиташ, брат? Ако той е допуснал, аз го допуснах. Не, виж, аз бях точно такъв. Не, в смисъл, че ако той го е допуснал, това да стане, брат. Той е бил бати Симпа, той е бил там мъжа на всичко, брат, така ще стане. Аз не съм виновен, че съм спал с нея, въпреки че знам, че тя има приятелка. Или тя е виновна. Кой има по-голяма вина? Според мен тя. Тя е във връзка. Да. Тя има ангажимент към човек. Аз нямам ангажимент към никой. Кой има ангажимент единствено само към себе си? Да. И си правя кеф. Да. И какво става? Нали след време, нали, те се разделиха така нататък. Аз после пак се виждах с нея след 2 години, примерно, нещо е такова. Но нали, в тази ситуация представям как спим и той идва. И окей, аз ще го прерафразирам, че аз съм човек с приятелката, която тя му извинява. И какво ще направя?
Да. Като видя някой приятелката ми, когато съм се разкрил, съм се разчувствал, нали, обичам едва ли не така нататък, спи с някой друг. Кой е виновен? Тя или той? Ми брат, тя е виновна като цяло, ама тук идва, това говорих на миналия клип, всъщност, че дали бия прибил. Защото аз сега реално като го мисля трезво, като съм такъв брат, като мисля рационално, не бих го направил, защото кой да ги бия, брат? Да, обаче, ако си такъв, се прибираш от вас, брат, изморен, днес си водил 5 тренировки персонални, правил си нула мисъл. Ми да, брат, и тук идва 100% нали, да, емоции, 0% разсъдък, брат, и ти си такъв, брат, ще ги прибие двамата. А всъщност ако е... Сигурно ще почна с него обаче. Да, праскаш му две, аз не бих я бил много, ама бих я плюл, правилно, да правя някакви глупости. Не знам, тогава не мислиш. Никога да не ми се налага, да, но... Ето го до... Бати се, бля. Как се чува направо? Дали се чува в Герцето? Не мисля, че е в него. Е това, че аз имам вина. В смисъл, аз тръгвам да я цювам. И тя ме е провокирала. Да, точно. Тя идва у вас. Самото това, че идва у вас някаква рандъм момиче, нямаш. И така, те масажира. Какво е това? В смисъл, аз ако разбера само за това, че приятелката ми масажира някой друг. Аз сега ще призная нещо лично за мен, дето го казах миналия клип, но той не е снимал, ще му е бам путката. И всъщност как... Стига псува, брат, да, ще го цитират, но... И как, нали, като... Ти си във връзка и тия неща не ги виждаш някакси. Тя не ми е изневеряла, може би, не знам, нали, физически да някой друг да е такова, нали, аз не мисля, че изобщо някой би е по-добре от мен, нали, тия неща, аз съм си просто уверен в това, което говоря. И не знам дали той ще е по-добър от това, дали ще й дава повече, даже не мисля, няма шанс. Но примерно той е нещо различно, което тя търси, някаква емоция различна. Някаква тръпка, която аз вече не й дам, защото ние сме 2 години заедно. И примерно... Разкажи за това. Примерно тя се пише с някакъв и аз това го виждам и тя е певица, да. И много добра. И някакъв пич, който, защото аз не мога да пея, аз много искам, аз много обичам музиката, но не мога да пея. И такъв, те имат много допирна точка музиката, той е супер грозен, той е супер, брат, девам белен, девам бати балка. Обаче, правилно и дава нещо, което аз не мога да й дам. И там вече идва това, че... И виждам чата и съм такъв, брат, бати балъка е това, какво да го ревнувам от това. А всъщност сега като го помисля вече като не обичам и като всичко е минало и съм такъв, брат, това е изневяра. Това е изневяра и аз виждам такива... Аз винаги съм искала тя да изневяра, тя какво му е писало, че да изневяра? Слушай, винаги съм искала някой да ми пише домашните по солфеж, това е като ходиш като занимаваш с музика, това се или пък на някакви нотите, там някакви такива техните специфични неща, които... Ти го беше казал, винаги съм искала приятеля ми да се занимава с музика, да ми пише, нали, тя, да ми помага в това нещо, с което аз се занимавам. Което сега ти като си от другата страна е кофти. Това няма въглед? Да, няма въглед. Нали, той е кофти. Примерно, да знам, приятелката ми да се занимава с IT сфера. Нямаш бъкълграм нищо. Да, винаги съм искал приятеля ми да занимава с IT. И да го видя как го е писал на друг мъж. И такъв, окей. Да кодваме заедно в C++. Нали, мога да си представя, нали, че нещо му споделя лично на приятел. Но това е, че аз, ето го другото, има ли истинско приятелство между мъже и жени? Аз не мисля. Добре, аз съм живия пример, че има такова нещо. Ако има тя не е... 0,0% привличане. Няма, ама то, брат, аз я че мисля, че стаи се снимна глад. Мисля се, че, брат, аз се познавам от 10-та градина, тя ми е като сестра. Аз не я виждам така. Тя е готина, тя е супер яка, ама никога не съм виждал с такива очи. Да, бе, ама тя те е виждала. Опа! Да, така е. Така е. Тя ме харесваше в продължение на много години. Много. Тя беше... Да. Значи, ако ти беше откликнал, тя ще да спи. Да, факт. Ама... Защото аз имал такива приятели. Ама не е винаги, че идва там, че мъжете са бати прасетата, брат. Не говорим, че мъжете сме бати прасетата. Аз говоря тук, че... За повечето сме, ама в случая... Чистичко приятелство между мъже и жени, според мен няма, тъй като винаги единия има, както във вашия случай, тук в този случай била, нали, приятелката ти, е, че има, ако и се предостави възможност тя да спи с тебе, тя би го направи. Това е. Както аз някакъв период от времето, приятелки, да, както аз съм имал някакъв период от приятелки, аз съм искал да спастя. Даже съм питал едната, добре, след време, ако ти нямаш никога, тя ми искаш. Да, ако тебе. Да. И
това е предпоставка за изневяра. Да, 100%. И после като кажеш на партньора си, ма тя ме просто приятелка, не е точно така. Добре. Не е точно така. В случая би ли простил изневяра? Реално това с чата, което го споделих по-рано, брои ли се за изневяра? Аз го броя, но сега вече. И тогава като съм го простил това, защото това е изневяра, тогава като съм го простил... Да, ама не е така изневяра тя да спи с някой. Не, предполагам, или да се не знам. натиска с някой друг. Добре, ако се натиска, почваме от леко. Ако се натиска с някой друг, би ли го простил? Не. Дори да ти Сега кажа или тогава? повече никога... Аре сега. Няма шанс, брат. А тогава? Когато си бил със силни 50 чувства. на 50. Айде със силни чувства към човек. Има значение. Със силни чувства към този човек. Би? Изневяра да се... Не бе, виж, да се целуват. Да се натискат. Както аз съм Виждам се ли го натискал, това или само го знам? разбираш го от нея. Фак, Тя ти казва, фак. тя идва и ти казва, Не знам, брат. човек, нали искам да поговорим. Аз направих и Бях се напила. Наистина знам, че това не ми е оправдание, но натисках се с друг мъж. По-скоро не. В смисъл бих такъв бил много зле, ще ми трябва 2-3 дена да го помисля може би, но съм такъв, ще бъда краен с това решение. Че не брат, би просто. Не, брат. Говорим тогава, И защото аз това не ми е бих първото простил. влюбване. И аз не бих Аз тогава съм брат. Нали, сега няма шанс да го направя в следващата връзка или каквото да е. Мен ми се е Няма случвало шанс. Ама първата тогава... любов. Първата любов, обаче не сме станали още гаджета, Мгм. разбираш? Бяхме във връзка, глупости, в отношения. Нали, шибахме се и така нататък, излъхме, виждахме се, обаче не сме гаджета. Още тия първия Да. месец, примерно, където. И тя ми каза, излизах там, бях на едно събиране, имаше нали, интерес към мен, целувахме се, обаче нали, ние с тебе не сме нищо. Да. И в случая, нали, тя е свободна. И Да, аз такъв стоя, много гадно ми стана. нормално. И такъв стоя и казах, виж сега, явно, щом се почувствам така по този начин, имам нещо Имам повече, нещо, да. нали, някакво чувство повече към тебе, тръгвам си, ще остава да си помислиш дали искаш да сме във връзка, защото аз явно искам. Това звучи като на някакъв филм, брат. Да, наистина да направо, не ми се обърна тогава, много гадно ми стана. И то точно като по филмите. Аз тръгвам да излизам, тя вика, не, стой! Чакай! Да, нямам време да мисля, нямам време какво да помисля. Искам да съм с тебе. И аз супер хепи вече щастлив, да го духа то. Ти си моя принц! Да, с моята принцеса съм твой принц. Айде да се целуваме и да се любим, нали? И да, и тогава станахме гаджета, нали? И аз, де факто, аз това не съм го приемал като изневяра. Няма. Да. Мисъл, нали, ръгнало ми е егото Вие по някаква степен, не обаче сте си след изяснили, това... че сте във връзка. Да, и което е нищо много няма. важно, да. Тъй като когато не си във връзка с някой, Бати мой може да правиш някакви неща. Да. Може да правиш. Сега, нали, вече колко го захаресваш, обаче тя беше, в случая тя беше имала връзки вече така нататък, нали, не беше първа любов, нейна. Беше моя. И заради това, и сега Тя вече... го приема по друг начин, брат. При нея е различно. Да, в случая, мен ако ми се случи да ми изневерят, дали с целувки, дали с... аз ще кажа, окей, нали сега ако го погледна, която и да е, ще ти кажа, добре, ти се целувал с него, много държиш на мен. Тук говорим за човек, който аз много харесвам, Да. нали, искам да градя нещо. Така, окей, аз съм малко така тегав съм, и сега я ще отида да се целувам с него, Да. не видиш на мен какво. Да. Ако нещо ми играе контра, чао. И да. Те на пук ще би го направил. Ама тук, Не брат, само на пук, обаче това е, че сигурно адекватният отговор е, че ще простиш за целувка. Нали, повече да не се повтаря, обаче ако спи с някой друг, виж, бе, брат, тя няма ако... шанс. Значи, да говорим простиш. тук не е адекватно момиче да седне да мисли. Говорим тук емоционално. Не бе, Брат, говорим той за казва- приятелката ти, която Ама, тръгва виж- да се целува с някой друг. Да, и то подсъзнателно дори ти, що ми го прощаваш това и тя е, окей. Окей, щом той това ми ако го... разказва, разбирам грешката си, повече не бих, това беше наистина голяма грешка, аз съм тъпа пикла. А тя може да ти каже всичко. то Може, там да, идва, дали ще й че- повярва, дали ще й простиш изневяра. Ми, Би ли аз... простил изневяра? Не. Ясно. Не, много ясно. То не Ясно. мисля, че тук някой в коментарите, ако някой би да каже, защото не мисля... Но Ама не, мисля, че чакай, и този сме дали... казахме едни истории, сега ще ги кажем във втория клип, така че
See you soon. Стой и гледай. Закриваме първия. Да. Пау.